И здравейте хора, днес ще видите как протича моята тренировка за трицепс. Това е първото упражнение, което започваме. И това, хора, е второто упражнение, което правя за трицепс. Може да правите по 8 или до 10, може и 12, кой както и прецени. И това е третото упражнение, което правя за трицепс. И малко да направим и кофички към края на тренировката, колкото можете. Тук свършваме вече с кофичките и отиваме на последното упражнение. Това беше всичко за тази тренировка. Последвайте за част 3.